Дали вижда и не вижда? Прави се, че не вижда. А ботовете може да си ги купи с автоклик, нали? Знаеш откъде? Ах, Миндил, гаден, гнусен, лъжлив. Имаме ръкавица, всичко е по 5, чапи да чемпион, мерси. През ръкавицата и яко думкаме, яко думкаме. През ръкавицата и мачкаме. Да, мачкаш. Всичко знае, прави се на Маугли. Прави се на Ут. Чапо да чемпион! През ръкавицата, ако не хване ръкавицата, хваща спида. Много умен спид правим тука. Приятно ме и на мен, господин Дивак. Аз съм възпитан. Аз съм възпитан. Не съм див като вас. Браво на Дивака! Какво стана тука Flying Jet? В Африка няма. Господин Дивак, наистина сте много див и необуздан. Какво да ви правим тука? Вие гифтите наистина когато решите. Без да предупреждавате и без да цепите басма на никой. Това е единственият гифтър, който не мога да го призова. Не мога да му кажа кога да гифти. Само той когато реши. Така е казал, съгласявам се. Мерси за мен. Да, разбира се, Инканто. Разбира се, Инканто, миме. На тебе много пъти мерси, защото ти си помагала не веднъж по време на битките. Подкрепяш ме през цялото време. Приятно ми е, Савич. Най-добри.